предното клипче, което го правим. Хора. Как я? Аз ще обърна камерата. Ето. Хубав вихрен, а, тати? А? От това вихрен няма, ми трябва физкултура в училище. И от мусала. Сега ще кажа на хората, като ходят на върховете в Пирин, какво трябва да си вземат. Еми, хора, ако сте на Каменица, взимате една бира Каменица, ако сте големи. Ако сте малки, си взимате един сок ябълка в кенче. Аз му викам македонска бира. На Тодорка ще трябва да си вземете един Тодор. Да си го биете? Не да си го биете. Да го заведете там. Да го на Тодори ни учи също Тодор. Ще трябва. Почти за всички върхове ще трябва Тодора. Това вихрен ще трябва един кон вихър. На име Владимир. Трябва да се го кръстили или Владимир, или Гошко Дебеля. Гледайте там. Как се снимат? Това тук да не е Edelweiss. Ние не успяхме да намерим Edelweiss, за съжаление.